Alex Yu Show. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, аз съм Alex Yu и днес ще говорим за това как да отслабнем без диети. И темата на тези 300 секунди е защо искаме да ядем пица за обяд или нещо, което е богато на калории. Пица е един добър пример. Откъде идва тази мисъл за пица? Ние работиме върху някакъв проект, в офиса сме или сме навънка, независимо каква не е работата. Въобще не си мислим за обяд. Дори не сме се приготвили за обяд. Да речем 11 часа сутринта, въобще не си мислим за обяд. Въобще. След малко обаче, изведнъж от някъде се появява мисълта за пица. Много ми се яде пица за обяд. Не само това, но твоето тяло знае точно къде е пицата, как да стигнем до там. И след няколко минутки, без дори да се осъзнаеш, се озоваваш колата, карайки към това место, или ходейки, или взимайки метрото, независимо как ще стигнеш до това место. Но се получава все едно си в... като на конвейер. Без да се осъзнаеш, се намираш вече в другата стъпка, в този бъдещ момент. И ще извършиш това действие. След малко вече купуваш пицата и я ядеш. Откъде даде тази мисъл? Как така изведнъж тък-тък-тък и ти се озоваваш в пицарията и ядеш пица? Преди малко работеше, нямаше никаква мисъл за ядане, за обяд въобще, а сега изведнъж ядеш пица вече. Тук е много важно да разберем, че тази мисъл за пица не е съзнателно решение. Просто не е съзнателно решение. Не може да бъде. Ти работеше. Нямаше ли какви мисли? Изведнъж идва мисълта за пица. Откъде? Тази мисъл за пица идва от подсъзнанието. Твоето подсъзнание трябва да си мисли, че нещо се случва, за да ти даде тази мисъл за пица. Защото ти работиш, ти нямаш никакви мисли. За каквато и да е храна. И вместо да е здравословна храна, ти имаш мисъл за пица. Значи, твоето тяло подсъзнателно си мисли, че ти имаш нужда от повече калории. Затова ти дава мисълта за пица и как да стигнеш до нея и вече се озоваваш там и го правиш. Защото тялото ти привлича това изживяване. Нужно му е този вид калории, този количество калории. И затова ти дава тази мисъл, ти вече го правиш. Но причините трябва да бъдат на лице. Причините са какви? Стрес, най-вече стрес. Има някаква причина, защото тялото си мисли, че е под стрес. И иска повече калории, за да те защити. Защото това е защита механизъм на твоето тяло. Или пък страдаш от недостиг на хранителни вещества на клетъчно ниво. Това също е една причина, тялото ти иска повече храна. Или пък е просто много студено и тялото ти иска повече калории. Но ако искаш да премахнеш тези желания да дадеш пица или силно въглехидратни храни, трябва да разбереш, че тялото ти ги дава и защо. За да отслабнеш или да подобриш здравето си, тези храни трябва да бъдат до минимум или въобще. А за да бъдат до минимум, ти не можеш да се бориш с тях. След като мисълта за пица вече е дошла, е твърде късно. Получава се една борба в твоето съзнание и е много тежко изживяване. Ти го знаеш, дали ще е за пица, дали ще е за нещо, за шоколад или нещо друго. Мислите, които се появяват тук, са на подсъзнателно ниво. Ти въобще нямаш никакви мисли преди. Бум! И знаеш за пица. Мисъл за пица. Защо за пица? Защо не за нещо здравословно? Защото тялото ти мисли, че има нужда от много калории. И ако имаш този проблем, или ако се опитваш да отслабнеш, или да се подобриш здравето, трябва да започнеш с това да убедиш тялото си, че тези храни няма нищо важно за теб. Или по-точно, те допринасят повече проблеми и не дават на твоето тяло сигурността, която търси, хранителните вещества, които търси. Трябва да убедиш себе си и на по-цялото ниво, че здравословната храна е много по- не само полезно, но ще даде на тялото това, което търси, хранителни вещества, ще даде на тялото ти калории и дългосрочен план ще бъде много по-здравословно за тебе. Но разбирайки това е първа стъпка, че мисълта за пица не е твое решение и че трябва да рефлектираш и да разбереш защо тялото ти иска тази пица или тези храни богати на калории. Като го разбереш това нещо, може да работи с тялото си, да промениш желанието си. Така че следващия път, когато време за обяд,
да имаш мисълта, натурално да дойде тази мисъл, за нещо по-качествено, нещо по-хранително, направено вкъщи или сурова салата и плодове. Аз съм Алекс Фил, едно удоволствие да те вдъхновявам да живееш един живот, който наистина се заслужава. Пълен здраве, със щастие и значимост. Това беше 30 секунди, където говорихме на тема как да отседнем без диети и говорихме защо и откъде се появяват тези мисли за силно калорични храни. До утре, чао!